Здравейте! Намираме се в студиото на Нова Варна с предаването Попладне. Аз съм водещ по заместване Георги Костов. Днес на гости ни е Ива Панайотова. Тя е консултант по управление на персонала. Госпожа Панайотова е ментор в една нова, много интересна програма, която се нарича Teen Innovator. И днес ще ни разкаже за нея. Здравейте, госпожо Панайотова! Здравейте! Какво представлява Teen Innovator и защо предизвиква такъв интерес сред младата публика? Какво е различно в тази програма? Teen Innovator е една програма, която всъщност вече 6-та година върви. Различното при нея е, че в сравнение с другите менторски програми, които съществуват, тя е групова програма. Тоест тук ние сме ментори на група деца, които имат задача в рамките на учебната година с срещи с нас веднъж в седмицата да разработят стартъп проект или проект, който да е свързан с предприемачеството. Да реализират тяхната идея предприемачеството. Да. Значи тази програма е насочена към предприемачеството сред младежите и дава възможност те да създадат някакви нови проекти. Трудно ли е да сте ментор и защо избрахте да бъдете ментор, доколкото разбрахте доброволческо? Да, това е абсолютно безвъзмездно участие, което правя. За мен винаги е било изключително важно образованието на децата. Тази програма има надграждащ елемент над образованието, което получават те в момента и им дава възможност да развият креативното си мислене, да видят от друга гледна точка как се случват нещата, а не само как е в учебника разписано и описано, да могат да почерпят от опита на хора професионалисти в сферата, които да им дадат и своя опит, както и знанията, които са натрупали с годината, в годините като цяло. С вашия опит, който имате, така креативни ли са младите хора? Скъсана ли е връзката в това да бъдат иноватори или все още има надежда? Напротив, те са изключително креативни. Когато става въпрос за тяхната свобода, със сигурност търсят различни варианти и това е една от нашите цели. Да им дадем възможност да изразят свободно своите идеи и да могат да полетят в желанията си и в това да постигнат дори и това, за което им казват, абе не се занимавай. А можете ли да ни разкажете за някой интересен пример, който предизвика вашето внимание или така сте запомнили от практиката? Да, много се впечатлих от една история от преди 3 години. Младеж, който печели с неговия отбор състезанието, в момента вече е реализирал своята бизнес идея и той е така много интересно разказа за себе си, за това, че ама искате ли да ядете сладко и в същото време да сте слаби, той е разработил сладолед с протеин, който всъщност ти запазва, нали, килограмите, а го вкусах наистина е уникален и много ми хареса. Добре, да разбираме, че тази програма насърчава и състезателния контекст. Няма ли разочарование? Или само най-добрите ли печелят, или, как да го кажем, най-креативните или най-ползотворните? Това е част от нашата работа като ментори. Да научим младежите да приемат провала, защото през провала ние се усъвършенстваме, през провала се учим. Така че състезателният характер го има, но нашата роля като ментори е да подготвим младежите за това да могат да се справят и с победата, и с провала. В тази връзка не е ли прекалено голямо предизвикателството да бъдете ментор и отговорността, която носите пред теб, когато изпитат разочарование? Точно това е нашата роля и аз и в ролята си на майка, и в ролята си на ментор, най-голямото ми предизвикателство е да мога да вляза на тяхното ниво и да бъда разбрана с думите, които аз казвам, през тяхните виждания. И мисля, че това ми е една от силите. Да мога да слизам на нивото на децата, даже младежите ще кажа, защото те не са деца. Много от тях разсъждават много трезво, много осъзнато и са изключително интелигентни. И всъщност възможността да се срещнат двете поколения, нали, буквално аз мога да им бъда майка, и това да общуваме с разбиране е нещо, което е и предизвикателство, и удовлетворение от свършената работа след това. Доколкото разбирам, това е една форма на неформално обучение, mm-hmm. която е със състезателен характер. А как
Смятате ли, че нашето образование има нужда от множество други такива форми, за да подготви младежите за по-добро и по-лесно навлизане в реалната среда и в реалния живот? Със сигурност образованието има нужда от допълнителна подкрепа и от бизнеса, и от обществото, и от родителите, защото когато се затвори този кръг, в който са свързани училище, деца, родители и бизнес, когато те работят в симбиоза, тогава със сигурност и страната, и образованието, всичко ще се дигне на едно следващо ниво. Сега започва новия етап на проекта Ти Иноватор. Да. Какво очаквате от този сезон? Очаквам да е много интересно. Очаквам да е много предизвикателно, да е изпълнено с емоции от двете страни, от страна на младежите, от наша страна. И предстоят ни две сериозни събития. Едното ще бъде януари месец, когато имаме уикенд на идеите, където ще съберем на едно място повече от 600 младежа. Те ще имат възможността да се видят с представители на бизнеса, не само с техните ментори, но и с други партньори на програмата, след което започва във втората част на учебната година тяхната усилена работа по проекта и идеята, която са избрали да работят. И май месец има е финалното състезание, където вече ще бъдат излъчени победителите. Добре, много интересен разговор се получи. Благодаря ви за участието и ще дадем повече и по-подробна информация в нашата публикация към интервюто. Благодаря ви и аз за поканата.